Здравейте! Това е първия влог, който качвам и в него можете да видите как премина пътуването ни в Сливен и в Ямбол, като част от турнето на надвис "Пътя към сцената" с партньори Kaufland. Приятно гледане! Знаех, че няма как да лежа. Спряхме. Малко след Пловдив и в момента ще се взимам аз вода. Сега сме на много бърз стоп номер 2 до Стара Загора. А те пак ще си взимат диско. Айва беше взела на Виктор за рождения ден, пайнер, нещо. Какво се сложи в картофките? Захар. Помислех, че сол, а то е захар. Сладка са, да. Кола без захар обаче. Цане? Какво четеш? Петя Минкова, първите Gen Z в България, без да знаем, че са Gen Z, са Васил Левски, Георги Бенковски и така нататък, защото имат по-различно мислене и най-вече мисленето за отвън границите на България. Вън факт. Айда! Точно 2 минути. Благодаря. 2 минути, откакто сме в стаята. Аз ли съм котката ти? Да, ти си Йоркито. Лолитка. Лоли. Аз съм малката Лоли. Малката Лоли, да. А ти като беше качила едно стори с твоето кученце? Ето направо. Айде. Преоблякохме се и сега отиваме на разходка. Само да се видя как се случва. Какво ще си вземете за вкъщи от това представление? A few moments later, 20 minutes later. Much later. Кокошката с златните яйца. Наченка на преса. Не отричам. Аз не съм ми казвал, че няма, но... На добър час! Свършихме първото представление, сега имаме почивка и отиваме за кафе. Така спиленци пием кафе. Второ представление. Решихме да отидем на поход. Yes, да.
Къде ще ходим? Нас от Сините камъни тръгваме и отиваме на Карандила. Ами, май до тук е нашето приключение. Благодаря, Криска! Благодарение на Криската успях да сляза по стръмния път. Той май обръща. Велко, какво стана? Я покажи! Ще ходил в този път, тя да си купува дънки. На здраве! Например. Добро утро, Жорди. Добро утро, Бетка. Ние вече сме в Ямбол. Часът е 8:30 и аз издирвам Лили, защото трябва да взема някои гримове. Мисията е успешна. Издирвах спешно Лили и гримове, защото ме поканиха да съм гримьор на едно събитие тази вечер в бар ФОМО в София. Не го очаквах и ние сме на турне и аз не съм си подготвила много бляскави неща и така нататък. Трябваше да се отбия в Лили, за да презаредя малко продуктите, тъй като се налага веднага като стигнем в София, аз да отида там. Отивам да намеря кафе за Елибет и Ради и се връщам в театъра. Започваме. Забравих да взема един плод. Ние имаме обедна почивка сега между двете представления и Мони ми даде страхотна идея, понеже тя трябва също по-рано да бъде в София, защото има работа, както аз ви казах, че имам. Каза, че ще пътува с автобус Ямбол-София, който ще стигне по-бързо от нашия автобус, с който сме целият клас. Та сега аз отивам да си купя билет и ще мога към 7 да съм в София, което ще бъде перфектно.
Последно представление. Говори се пак. Стигнахме! Часът е 7 и аз влизам в нас, което означава, че ще имам перфектното време да се оправя, да си събера гримовете и да отида в ФОМО. Гримирах всички, сега събирам нещата. Не снимах по-рано, защото много бързах да стигна, не можех да намеря парко място. Вижте ми бляскавите дънки. Да, чакайте да ви снимам. След като потанцувахме малко и се видяхме с приятели и познати, вече се прибирам. Сега ще видим дали колата ми е там, където я спрях. И вече е време за лягане, защото утре имаме лекции. Благодаря ви, че бяхте с мен тези 3 дни. Ако ви е било забавно, харесайте, абонирайте се и до скоро!